Здравейте, казвам се Иван Пехливанов и съм главен организатор на събитието Money Minds Future Builders. Освен това ще бъда и водещ по време на събитието. Още от началото на лятото подготвяме това събитие и се надяваме да се получи нещо, което би оставило някаква следа у учениците, които ще бъдат по време на събитието. Лекторите сме се постарали да бъдат наистина известни предприемачи, такива на които ние и въобще моите връстници като ученици имат доверие и биха чули. Надявам се да се получи добре, защото отделихме много време и усилия и желания. Ако трябва да бъда откровен, нещата, които получавам от тази инициатива са по-скоро опит и се радвам, че съм поел по този път и да правя такова нещо, защото, както казах, получих много опит и уроци, които в противен случай не би ги получил. И като за край се надявам да се получи едно много яко събитие и на всички много да им хареса.